Много ти харесва. Здравейте, сладкишчета. Ние най-после намерихме нашия... Чакай, спри се. Най-после намерихме острова след толкова... Не сме го намерили. След толкова пътешествия. 38 часа ние бродихме из Майнкрафт и най-после го намерихме. С пот на ръцете ни и с мръсни ръце. Ма не бе, не е малко малък или аз само така ми изглежда. Няма значение. Виж там по Виж какъв е красив. Да, и ще ходим на експедиция. Днес, приятелчета. Не ми харесва нещо. Най-после намерихме острова. Малко е малък. Но добре. Да Не, кажем, че има потенциал. Нали така? да. Не, има зелени. Виж, тук има зелени. Има и охлювче. Ужас, не. Охлювче, ела ми тука. Не, охлювчето ма напада. Ох, ще е гадно. Човек, бах ти охлюва. Знаеш какво прави този охлюв? Не. Човек, Шеф, какво е имаш това? ли? Какво е това? Не. Не, не. Имаш ли да стъпиш малко така? Какво? Не, не, Дали? човек, помагай, човек, помагай. Лего имаш! Да, имам на нашия остров. Да бе, ма... Торо? Или няма нищо? Човек, моля ти се, сега ще ме отрепат. Или ти си го изпращаш? Това са... Майна, бързо, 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 не, не, моля ти се. Кришна, моля ти се. Айде сега да еколизираме нашия остров. Мале, то остров ще стане лицето прекрасно. Разбира се. Ще стане велик. Ще го увеличим, да. Дълъг. Нашето Майнкрафт. Островно оцеляване, при това. Да се отбележи на видеоклип. Разбира се. Понеже ние сме Майнкрафт играчи. Не, ние сме Професионални. ютубери, куташ. Ние сме Майнкрафт ютубъри. И виж, Скоро ще викнем Ето. и другите ни дружки. да, И на строята. приятелки, приятелчета. Все познатия Ицу. Да. Денис Пенис. На всички не познати. Преди това няма кой да не познае. Имаш ли вълна? Кажеш, че имаш 3 вълна. Ко? Имам, Вълна. да, имам 3 вълна, дръж, къде си? Да. Още ги тук. Добре, Подиграваш с мен. да, Това беше дърво. да, И знам, то бяло дърво. да, знам. Дай 3 вълна. Не, няма. Нямаме вълна. Това автоматично означава, че сме стъкнати. Ага. Никакви модерни езици. Много е тихичко. Това хубава градина. Разбира се, да. Ние сме професионалисти в това. Както вече казахме. Да. Играли сме го хиляди пъти. Ако да нам просто... Нали така? Да. Тази видеоигра я познаваме като Не, сестрата на Емирич. ко преже? Не, Аe! Аe! ко преже? Няма така да... Това няма това да го преже. Това тук е моята част. Ако не искаш да бъдеш благопомазан, Така ли ще правим вече? Добре. Дай да изравняваме.
Чао, чао, приятелчета. Не. Минал съм ограничението от 5 минути. Разгеле тези ми отпуснаха. О, То има ограничение. не знам. Защото е платено приложението, ама явно съм го платил без да искам. Това не е хубаво. Защо да не? Не знам. Как ще отделим острова, казвай се. Тая част е моя, тая другата е твоя. Това тук е Берлинската стена. Чакай, трябва с дърво, с камък, ето камък. Как ще се преся? Дай, камък. Виж така както тук, цък, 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 от тук, през това дърво, тук Виж, аз дали съм ще да. и носка някъде в моята част. Добре. Между другото има още някакви близки малки острови, дето това са колониалните ни империи. Ще спорим за тях. Да, Нали така? разбира се. Така. Виж, така става ли? Да. Пътен той. Да. Трябва. Така. Махай се. Опа. Чужда територия. Да, махай се. Не знам какво ли ти харесва на големи още. Да, то се нямаме животни. Няма значение. Няма Защото значение. ние сме твърди момчета да се оправим. Да. По това време. Нали така. Благодаря за вниманието. Така. Скъпи приятелчета, както забелязвате, има Има потенциал. има потенциал. Да. Да стане перфект. Разбира се, моята част от острова е по-хубава. Няма какво се чува. Нали така е? Вика ми, какво правиш? О, моля! Какво? Какво моля? Какво стана, бе? Защо лефа? Благодаря. Хубавото е него. Не, шо ми взе легото, е? Не знам, нещо за това гърче. Трезъбец. Ко? Не, моля ти се, зомби. Малко зомби. Не, малко зомби, моля ти се. Не ме убивай, моля ти се. Още дропни сега трезъбец. Да. Добре. Що са били толкова стоя, бе? Не дроп.
Цветан. Merci, merci. Да, Как се добре. чувстваш? Перфектно. Идеално. Олеш, моето дърво въпрос.